Уважаеми господин Васич, уважаеми колеги, партньори, уважаеми представители на медиите, изключително съм радостен, че присъствам днес на тази пресконференция на започването на един много интересен проект, който ще бъде реализиран с помощта на 4 партньора. Двама от община Сърбия и двама от партньорите са от България. Водеща община Вършец, заедно с община Пирот. Доколкото разбирам, община Пирот е много активна в участието си в реализиране на трансгранични проекти. За вас, може би, това са една от малкото възможности в момента да реализирате публични инвестиции със средства от Европейския съюз. Пожелавам ви този опит, който придобивате с реализирането на тези проекти, за бъдеще да ви е от помощ и да успеете да привлечете максимално такива публични инвестиции и да направите Пирот един красив и харесван град. И да се развие, и да придобие европейски вид. Господин Васи спомена за дейностите, които ще бъдат по проекта. Община Вършец ще реализираме ледена пързалка заедно с велоалея. Не знам дали колко от вас са идвали в община Вършец и доколко сте запознати. Ние сме единствената община в Северозападна България, която така от доста отдавна е с традиции в туризма и това са туризма приоритет за нашия град. Може би един от, не може би, а с гордост мога да кажа, че е един от най-добрите балнео и спа курорти на територията на цяла България. С тази презентация така се надявам да създам един интерес и на тук на домакините от Пирот и на тези, които са идвали и на тези, които за бъдеще ще дойдат да разгледат и да се убедят в развитието и динамиката на развитие на Вършец като туристическа дестинация. Сегашният проект след 3 години на идейна фаза, след подписване на договор от юли месец, днес сме се събрали тук, за да дадем началото и началната пресконференция. Успяхме да се включим, дето се казва, в последния момент при преразпределение на средствата от ИПА. И това нас много ни радва, защото този проект ще създаде възможност за доста развитие на трансграничния регион. За бъдещи, бих казал, да си пожелаваме успешни партньорства между община Вършец и община Пирот. И най-важното е да създадем тези съоръжения, да построим тези инфраструктурни проекти, за да обогатим региона и да създадем интерес в гости, туристи, които да го посещават и да се развива района в положителна посока. Благодаря на господин Васич за гостоприемството и на колегите, които са тук от неправителствените организации и съответно те могат и допълнително да разяснят за мерките, които ще се развиват и ще се осъществяват от тях.